Най-мащабната акция за събиране на капачки за рециклиране предстои да се проведе в края на този месец във Варна. Повече за инициативата и за всички въпроси около това как всеки един от нас може да се включи в кампанията, ще разберем от инициатора на акцията Владислав Николов и Антония Антонова от Сдружение Аз вярвам и помагам. Много ми е приятно да ви кажа добро утро. Как сте? Добро утро. Ентусиазирани. Ентусиазирани, нали? Да, да. Ние ви донесохме тук една. Така казахте като Великден е малко, но ще показваме и тези капачки, да обясним, че все пак, нали, може всякакви капачки, но след малко за това. 29 септември, това е датата, наближава. Как върви организацията? Много добре върви организацията. 29 септември наистина наближава. Това е само след около седмица и няколко дни. Така че аз призовавам хората, събирайте капачките си, приготвите ги в турби и в чували, но не и в туби. И на 29 септември от 9 до 16 часа пред катедрален храм Свето Успение Богородично, град Варна, на площада, може да ги донесете. Като тук е важно, извинявам се, в предварителния разговор, както говорихме, да подчертая, на паркинга ще може да се паркира за временно паркиране, да. Така че хората ще могат със своите автомобили да донесат своите капачки, оставят ги, предават ги и след това продължават по своя път. Живот и здраве, да освободят за следващия човек, защото очакваме хиляди. Вярно е това. Наистина очаквате хиляди, казахте около 8 тона. Как се подготвя нещо такова? Защото това е огромно количество капачки. Трудно. Трудно се подготвя, наистина. Имаме нужда и от доброволци, така че това може би е момента да призова. Който има желание да ни съдейства, да ни помогне с каквото и да е, ще го помоля да ни пише на Facebook страницата Аз вярвам и помагам с пластмасови капачки, на лично съобщение, и ние ще му кажем с какво би било възможно той да ни помогне. Имаме нужда от хора, които да пренасят, имаме нужда от хора, които организационно там да ни съдействат, защото все пак е свързано с коли, автомобили и хора. Така че всеки, който иска да ни помогне, моля, нека да ни пише, за да може да направим една добра организация. Нищо такова не е правено в България, със сигурност, определено. Със сигурност може да твърдим, че във Варна такова нещо не е правено, а ние ще се постараем да направим такова нещо, което в цяла България да не е направено. И дори имаме приятели, които имат такива организации от 10 години във Франция и в Испания. Те са дали заявка, че ще дойдат да го видят това нещо. Те събират капачки много преди нас, но това, което ние организираме в момента, те наистина са впечатлени и искат да дойдат да го видят. Ще черпят опит и от европейските държави от нас. Ето това е, хубавия пример. Как ще преминава самата акция? Нещо казахме, че може да се спира пред... Точно така, пред, да. Катедралния храм. Нещо по-специфично. Да, сега ще се опитам съвсем набързо да го обясня. Площада, който е пиацата пред катедрален храм, ще бъде свободна и освободена от общината и ще бъде погрижено там да няма никакви спрели автомобили от предния ден. Идеята е всички хора да идват и да влизат от входа от булевард Владислав Варненчик и от булевард Мария Луиза. Оттам ще бъде входа. Хората ще идват със своите автомобили, посока катедралата, ще спират на пиацата, ще разтоварват своите капачки, които са с автомобили, разбира се, и ще продължават посока моста. И оттам нататък вече ще се действа. Там ще има контейнер, ние ще бъдем там, ще вземаме капачките, ще може хората да ги предават и няма да има никакъв проблем. А вече всички, които са пеш, ще бъде обособено място, в което да могат да идват и те да си дават капачки. Добре, да кажем как трябва да бъдат предавани капачките още веднъж, то е важно това и какви капачки, защото тук ето в това панерче си имаме всякакви капачки и всичките могат да бъдат предадени, нали? Така няма нещо. Може би да кажеш ти да. Както се вижда тук, всякакъв вид пластмасови капачки могат да бъдат предавани от препарати, от омекотители, от всякакви безалкохолни напитки. Така че наистина асортимента е много голям, стига човек да има желание да събира пластмасови капачки. И както казахме и малко по-рано, капачките трябва да бъдат предавани в туби, в турби, в кашони, но не и в туби. А защо не е в туби? Това е изискване на самата компания, тъй като това е, ще
как да кажа, ще затрудни процеса по рециклиране. Поради тая причина тяхната молба беше да бъдат предавани в кашони или в турби, но не и в туби. И ние искаме също да се съобразим с това тяхно изискване. А и това, което аз мога да допълня, ние самите сме направили лек експеримент. Една туба с капачки е горе-долу такова пространство, което заема една турбичка. И е много по-удобно за хората да събират, примерно, един цял чувал, 2-3 турбички, отколкото 7-8 туби. Много по-удобно е в чували и в турби. А и след това тези турби ще бъдат разрязани, ще се изсипва в едни големи баксове, които са по 300 кг. И ако трябва да режем тези всичките туби на място, ще бъде много неудобно и неприлично, все пак пред катедралата. Набързо ще бъде по-удобно в турби и в чували. Със сигурност е така. Казахте в предварителния разговор, че очакваме тонове, нали? Тонове капачки. Да. Какво ще се случи? Каква апаратура? Какво ще стане? Това е най-хубавото нещо. Даже ще дам възможност на дамата да го каже. Всъщност, до сега ние сме успели да направим 3 дарения, като последното ни дарение беше най-голямото. Един реанимационен кът, който беше дарен в АГ болница, професор Димитър Стаматов, но в началото на октомври, по случай празника на лекаря, ние имаме желание и работим по въпроса да направим 2 дарения на 2 ковиоза, които ще бъдат дарени в 2-те болници във Варна, така че наистина това може би ще бъде най-голямото дарение, правено с пластмасови капачки, 2 ковиоза наведнъж. Чисто нови. Това е най-голямото успех. Нещо. Чисто нови. 2018 година чисто нови ковиози ще бъдат дарени на 2-те болници. В АГ болница и в окръжна болница. Това е апаратура от най-ново поколение, което докторите имат голяма нужда от тях. И в момента те са наистина щастливи. 2 ковиоза. Това са 2 ковиоза от капачки. Знаете ли, като ви слушам, това за вас е някаква изключителна кауза, която вече се е превърнала в ваше всекидневие. Можем ли да го кажем? Можем да го кажем. Да. Можем да го кажем, защото ние по улиците, когато ходим, най-вероятно хората вече не ни виждат като момче и момиче, виждат ни като капачки. Хора, които се занимават само с капачки, най-вероятно за тях мисълта за капачките, че ние дори се храним с капачки. Но знаете ли кое е най-голямото щастие? Когато видиш родител с дете, родителя идва, стиска ни ръката, прегръща ни и казва: благодаря ви, детето ми прави забележки да внимавам къде си схвърлям боклук. Да. Това е. Значи има прогрес. Ние сме кампания вече от близо 3 години, което означава, че ние имаме поколение, което започна да мисли. Вече има, извинявам се, деца, които бяха в детската градина, в момента отиват вече в първи клас и те казват на учителите: вие тук събирате ли капачки? Което по някакъв начин дава пример, че тези деца излизат с мисъл в прогресия. Те ще продължат да мислят за това нещо. Живот и здраве, след 15-20 години те ще бъдат на наше място и ще измислят пластмаса, която да се разгражда без да вреди на природата. Това е нашата мисия. Страхотно звучи. Как се чувствате, като видите всички? Предполагам, сте виждали, като влезете на някакви места, където си има туби такива, с капачки пълни. Как се чувствате, като видите нещо такова? Аз лично се чувствам горд. Горд съм, че съм част от това нещо. Ние не сме тези, които правим кампанията. Хората правят кампанията. Да. Благодарение на всички хора това нещо се случва. Ние сме тези, които, така да се каже, даваме примера, а след това хората се обединиха и наистина постигнаха това цялото нещо. Така че аз искам да благодаря на всички хора, защото това е тяхната кампания. Преди време сигнализирахте, между другото, за много злоупотреби от страна на измамници. Какво е положението? Има ли практика? Продължават да има хора, които да се опитват да спекулират и да се възползват. Заради това пак ще се обърна към вашите зрители. Ние не минаваме и не вземаме капачки от нито едно място. Ако някой дойде и ви предложи да извози вашите капачки, за да ни ги докара пред катедралата или да ги предаде за рециклиране в помощ на благотворителност, няма такова нещо. Ние не вземаме капачки от места. Така че, ако решите да предадете капачки на някой, който да ги донесе, защото вие няма да имате възможност да дойдете, ще ви помолим да го направите на човек, който му имате доверие и е ваш близък. Това е. Много важен е този призив наистина, защото
измамници има навсякъде, за съжаление. За съжаление, така. Казахте, в предварителния разговор си говорихме, вече имате последователи в Бургас, в Пловдив. Какви са кампаниите там? Ще дойдат ли те и те във Варна да дарят капачки сега? Това са кампании, които по някакъв начин са се свързали с нас преди време. Ние, така да се каже, сме им съдействали, сме им помогнали с каквото може, за да може те да си направят собствена кампания, със собствена кауза, собствена организация на местно ниво. Защото тук има много важно нещо. Много хора, примерно, пишат ни от Перник, пишат ни от София, пишат ни от Видин. Може ли да ви изпратим капачки? Благодарим ви за желанието, но не е никак рентабилно да го направите това нещо, защото килограм пластмасови капачки, изобщо пластмаса, би си скупила за средна цена около 40 стотинки на килограм. Да. А куриерската фирма ще вземе поне 10 пъти повече на всеки килограм, който те трябва да ни доставят. Така че няма никакъв смисъл. Призовавам хората да се мотивират. Не е трудно. Имате ли желание, има и начин да направите кампания във вашия град, във вашата област и да помогнете на вашата кауза. Във връзка с хората, имаме заявки от тях, че те ще дойдат. Разбира се, от тях очакваме само положителната енергия. Техните капачки нека да си останат в техните райони, в Пловдив, в Шумен. Дори тук е момента сега да споделя наша последователка, която ние я подкрепяме и съдействаме в Добрич. Добрич, да. Да, се мотивира заедно с нейни приятели и те имат кампания близо 8 месечна. Но за тях на радост успяха да дарят само преди няколко дни пациентски монитор в болницата в Добрич, така че аз лично я поздравявам. Честито, Добрич, събудихте се, продължавайте. Вие можете, няма нужда да ни изпращате капачките до Варна и да ги карате. Обединете си хора, може да постигнете много. В цяла България общо взето започнаха вече да се събират. Ами мрежата се разпространява и общо взето вече много хора се мотивират за това да събират капачки, защото виждат, че може от нещо толкова дребно реално да се постигне много голям успех и да помогне на много хора. А вие как се мотивирахте между другото? Как започна тази? Ние сме част от това общество. Все пак ние сме научени, възпитани и по някакъв начин самите ние се самовъзпитаваме, че да получим трябва да дадем. И смисъла да го правим това нещо е смисъл за поколенията. Помагайки на бебетата, които имат най-голяма нужда, когато се родят и не могат да продължат да живеят с тези проблеми, ние помагаме на обществото, защото ако спестим един проблем на това дете, то да продължи с тези увреждания във времето и да прогресира, тези, така да се каже, проблеми остават само в миналото. И то продължава да бъде съществен гражданин. И както казах преди малко, ако днес научим това дете, че то е спасено благодарение на такава апаратура, това дете ще направи така, че утре то да помогне на друго дете и по този начин нещата да се случат все по-добре. Как започнахте да събирате капачки? Откъде се роди идеята? Съвсем нихилистично звучи, но както казах, ние това нещо сме го видяли преди десетки години в чужбина, лично говоря за Франция, и там видях хора, които наистина вярваха в това, че за да бъдеш част от обществото, трябва да бъдеш обществото и трябва да правиш максималното. Прибрах се тук по някакъв начин, сподели го това нещо на нея като идея на един друг наш приятел, защото трима започнахме цялото нещо. Просто да показваме на хората как се събират капачки и то се превърна в нещо много по-голямо. Да, в нещо изключително голямо. Признавам си, това нещо не сме го очаквали. Наистина. Да, в момента близо 500 000 души са заедно с нас, в нашата кампания. Не говоря за локалните и за всички други кампании. Това са хора, които там си споделят. 500 000? Да. Половин милион? Абсолютно. Право, ние сме събрали 48 000 килограма пластмасови капачки. Област Варна. Говорим само Варна. Област, само Варна. Не включвам въобще другите кампании, които ние имаме, част от тях. И тук е много важно, наистина пак да подчертая. Смисъл е да го правим на местно ниво. Смисъл не е да концентрираме едни капачки на едно място, защото ние разходваме други разходи. Замърсяваме природата с карането на автомобилите, тези капачки да бъдат прекарани от един град до друг град. Това няма никакъв смисъл. Нека да го направим на местно ниво. Нека всеки по-голям областен град да го направи това нещо. Има начин, наистина има начин. А след 29 септември, как продължавате? Нещо
живот и здраве, на този етап не може да категоризираме как ще се случи, защото това нещо за първи път го организираме. Искаме да видим каква ще бъде, така да се каже, нагласата на хората, да видим дали те ще го възприемат добре, дали ще се получи организационно добре, дали наистина ние ще успеем да постигнем този успех, който сме си поставили като някакви цели. Имаме изненади за най-малките, така че призовам хората, заповядайте с вашите деца, ще видят нещо наистина незабравимо. Има много интересни неща, които сме приготвили за тях и сме сигурни, че наистина тези деца след това ще бъдат най-щастливите, които сте виждали. На 29 има за тях изненади за най-малките. Да, точно така. Така че ще могат освен да оставят капачките и да се забавляват. Точно така, да. Точно така. Страхотно е наистина. Освен да ви поздравим за това желание, за това неспиращо желание. Предполагам, че ще искате да събирате и още след като... То се случва вече, да. Вече, да, тоновете капачки. Ами той човек като види успеха всъщност. Да. От няколко капачки в началото до 48 тона до преди няколко дни буквално, няма как човек да не е мотивиран, защото вижда, че може да се направи нещо много голямо. Ето и както казахме, два кувьоза да бъдат дарени по едно и също време от пластмасови капачки и преди това още три дарения. Това е наистина много голям успех. Определено изключителен успех. Само преди 3 месеца сме направили най-голямото дарение, правено с пластмасови капачки, със средства за събрани от пластмасови капачки, а в момента ще направим ново дарение, два чисто нови кувьози 2018 година от най-ново поколение. Това е. Аз мога само да призова и да благодаря на всички хора, на всички, които участват, защото този успех е техния успех. Този успех е заедно на нас като общество. Можем да постигнем много, въпросът е да вярваме в себе си. Така че вярвайте и помагайте на себе си преди всичко и след това всичко друго ще се получава. Да кажем още веднъж на края, на 29 септември. Събота от 9 до 16 часа всеки може да донесе своите капачки пред катедралата в град Варна. Очакваме ви, ще бъдем там, ние и още стотици. Аз съм сигурен, че очакваме хиляди. И пак отново призовам, ако някой иска и има желание да ни съдейства, нека ни пише във Facebook страницата. Да. Аз това вярвам и помагам. Аз вярвам и помагам с пластмасови капачки. Ами то голям купон ще стане, май. Ще видим на 29. На 29 септември. Да, страхотен ден ще със сигурност. Благодаря ви за това гостуване и ще се видим на 29 със сигурност. Ние също събираме в телевизията Черно море, така че ще ви ги предадем с най-голямо удоволствие, като знаем, че ще бъдат използвани за такова благородно... Всъщност, за първи път ли казваме, че за кувьози? Абсолютно. Абсолютно. Това е сензацията, да. Сензацията. Страхотно. Пазихме я дълго време това нещо като информация, наистина. Просто искахме това нещо да бъде най-голямата изненада и хората да знаят, че наистина има смисъл от тях. Добре. Благодаря ви още веднъж. Ние също ви благодаря.